да вземе новите топалки. Много ли са? Щяха да са много, колко ще излязат. Целият екип е с нас. Отиваме в бойната бригада. Да има повече. Още един човек от екипа. Ето го. Патишо. Асти! We're growing much closer. So tell me how it feels like. This is just a riptide. Don't want to be broken. Cause I still keep. Здравейте, добро утро! Намираме се на язовир Еленово и сме дошли да вземем новите обитатели на язовир Съединение. Надяваме се да изкарат повече риби между 10 и 15 кг и да са много гладни. Едно с нощи клона и на 12 скара и ямур. Морем пластани. На Джорджи да не подаря дина Здраво и отдолу, виж се, слагай си ръката и отдолу. Аз така, защото и не е толкова здраво. Внимателно. 9800. Най-добрият екип. Страх ме е тези да им влядат в един отбор. Сме номер 1. Майстори, в джакузито пълним ли? Пълним, сега ще прелей. Готово. Ще пуснем крана малко. Колко е? 12,5. Давай, дигай. Няма проблем. Стой. 8. 55. Няма дивак, той е Петромес. Давай! Що? чанта къде? Седем. Талисмана на язовира вече, гледай. Гледай, който я хвани. Хайде, златната рибка, който я хвани бонус. Шестнайстка. И майка му стои. Шаранчетата са натоварени, колите са готови да потеглят. Има хубави екземпляри, около 15 кг. Така че очаквайте включване от язовир Съединение.
студена. Как е това джакузи? А? Как е джакузито? Джакузите е супер, рани влизай. Кой ще е първият желаеш да дойде? Не ракета. И по 2, по 3 да се не са притесняли. Ни големите ще ги притеснява. Правил като чувала, ако искаш по 2, по 3 ги вкарва и не са притесняли. Дали сложно? Запускам. Трябва да е мерна. Колко е? 12.01. Айде, да чипирам. Тишо! Ай. Пиши на тетрадката 12 кг номер 1. Айде, ученика. Ти мокър, нали? Ма ще клекнеш, не да искам така. Ти искаш да Да, искам снимка. Така, хубава риба. Добре, готови сме. 11.350. Чисто 11. Но пък после на нас се карах, като сме ги дигали. Аз не Гледай. пускам. Вие се пускате и се махте. Да се боде на доста пъти. Покажи на тия хора. Така, добре. Готови сме. С теб няма да се боля. На ранения бой. Ще видите. 8600. До веднага се снимаме. Само да е. Но занулили са? Да. 10 ли? 12.320. 12. Да е ботна. Уи. Вой. Кой беше той, ма? Къде отиваш ти, бе? Аз сега мърдай. Ох, и шамарло. Те... Топли, бе. Няма да плава, не съм. Мечка. Няма. 9 точно. Има, да. 11.
Тя не спира, бе. Айде, ма, пускам те. О. Да стане ми. Като слоча. Дали пижама, бе. Ма като дари инжекцията и гледай какво става. Имаме. Благодаря. 14. Чакай. Давай. Ние направо на ръка. 14 870, 15 пише. Тя е червена. Ще съм ти обратно. И гърбава. Тя е нашата, да. Как се казва тая риба? Адвенчор. Адвенчор или Адвенчор. Адвенчор. Чортанец. Чор. И вие всеки ден сменяте и вие името. Вой. Тамар ядах. Той е червена тая риба. Найс. Уцакте. Дигай. Ела пада. Пише от 13. Да. Всяко изкарване и почват да живеят. Да, имаме. Че се... Малко вода вече да измена. Айде! Да има Ого, чипираме. за скарата. 11. Апа. Айде последния чип. Трябва... той е дълъг, бе. Това са от твоите любимите. Той е красавец. Тебе само узун ти трябва. Су багуре, бе. Това бяха и последните риби, които пуснахме в язовир Съединение. Очакваме ви, знаете къде е локацията. Пожелавам успех на всички рибари, следете нашата страница, харесайте и споделяйте с приятели.